И така, уважаеми зрители, захващаме с темата, свързана с това как хакери ни атакуват с фишинг имейли, SMS и гласови съобщения. Общо взето ще ви покажем нещо, което се случи конкретно даже на мен през вчерашния ден, но изобщо съм далеч от мисълта, че съм единствения човек, който е получил такъв SMS. Какво представляват най-новите 3D измами? Ще си говорим с експерта по киберсигурност Любомир Тулев, на когото разчитаме винаги в такива ситуации. Здравей, радвам се да те видя, позволявам си иначе да си говорим. Здрасти, Лора. Имам от вчера един SMS, който веднага, разбира се, изпратих до теб, да попитам дали това е някаква измама. Оказа се, че е точно това. И поради тази причина решихме с колегите всъщност да се захванем с тази тема отново, за пореден път, с тези фишинг имейли, SMS-и. И ти ни сподели, че вече има и гласови съобщения, с които ни атакуват, което мен лично още повече ме озадачи. Канете обаче да отидем на видео страната, за да може да покажем и на нашите уважаеми зрители какво всъщност е възможно да получат или ако те са получили нещо подобно, да не отговарят. Добре. Първото нещо, което веднага ни прави впечатление, забележи, има подател, който таргетира с този SMS, всъщност се таргетират Apple потребителите. По някакви причини. Първо, това е получено в iMessage. Второ, накрая на съобщението се казва копирайте връзките, отворете в Safari, което е браузърът именно на Apple. Нещо повече, направих опит между другото да го отворя през други телефони, не става. Тоест, когато се опиташ да отвориш линка през различен от Safari браузър или прием през лаптоп като настолно устройство, не ти позволява. Тоест, казва страницата не е намерена. Когато обаче го отвориш точно през Safari, точно през iPhone, точно този URL, какво става? Понеже аз не го отворих. Ами аз го отворих. Отворих го, разбира се, в безопасна среда. Да. И преди да стигна до отварянето, ще кажа само... Дори проверката ни, за нас като обикновени потребители, трябва да започне от това да погледнем самият URL, самият линк. Какво ни прави впечатление? Показвай го. Показваме го. Да. newbgpostbg.com, обаче забележете .cn. Всъщност, ние като потребители, голяма си част от нас... Като потребители какво виждат? Виждат някакъв url.com и си казват, аха, това е .com. Не. Всъщност при URL-ите започва се чете отзад напред. Тоест, .cn ни показва топ-левел домейна. Или иначе казано, показва ни държавата, къде реално е този URL, който ще ни отведе. А .cn, за тези от нашите зрители, които не знаят, това е Китай. Тоест, иначе казано, дори само поглеждайки го... От Китай са ме атакували. От Китай. Линкът е от Китай. Ага. Тоест, но там води към китайска страница, която с домейн, който е в Китай. Между другото, при проверка на самия URL, наистина, той е скрит зад Cloudflare, с цел да не се вижда истинската му идентификация, къде реално се хоства. Но аз, разбира се, заобиколих тази така защита. И наистина, IP-то, което се хоства в момента този уебсайт, е в Китай. Тоест, дори поглеждайки го по този начин, .cn трябва да ни говори, че това нещо ще ни доведе някъде в Китай. А пък също време, се говори за това, че ти още имаш пратка в български пощи и така нататък. Да. Тоест, само тук дори разминаването още на ниво, поглеждайки на URL-а. Това щях да ти кажа, че иначе подхода е с български пощи. Веднага си казах български пощи, нещо да не съм поръчала, някой нещо да не ми е изпратил. Така че първото нещо като съвет към потребителите, преди да кликнем някъде, просто го погледнете с очите. Вижте отзад напред къде реално ще ви отведе самият URL при неговото кликване. В случая, това трябваше ни кажа, че отиваме в Китай. Нещо повече. Сега, много добре е написан. За разлика между другото... Има и пълен член. Виж колко грамотно написан. Мен веднага това ми направи впечатление. Аз точно щях да кажа. В началото на въобще фишинг кампаниите преди много години, когато се зародиха, може би 2006 година, така наречени нигерийски измами, ни правеше впечатление, че фишинг имейлите бяха изпълнени с много грешки. Граматични, лексикални. Което може да ти подскаже. Което може да подскаже веднага, не, почти. Абсолютно. Да. Сега обаче това нещо е изчистено. Защо? Защото имаме изкуствен интелект. И това, което всъщност наблюдаваме през последните една-две години, хакерите или по-скоро измамниците, може да кажем в тази ситуация, страшно много се апгрейднаха точно именно заради изкуствен интелект и наистина вече текстът им изглежда доста добре написан. И въпреки това, ако обърнем отново внимание на последната част, отговорете с Y, т.е. Yes, за да прекратите. И отворите отново текстовото съобщение, за да активирате връзката. Тоест, тук дори има разминаване в смисъла на това, което искат да кажат. Да. Така че, ето имаме две неща. URL-а и самият текст, че някакси е объркан, това трябва да ни подскаже на практика, че има някакво недоразумение. Сега, последвайки го този URL, всъщност, както вече казах, отворих го в специална защитена среда, какво става за крайния потребител? Аз се опасявах дали случайно това нещо... Само последвайки URL-а не ти сваля нещо на телефона, защото има такива тип атаки, които просто посещавайки даден адрес, даден уебсайт, линк,
хакерите могат да се направили така, че да свалят на твоя телефон някакъв малуер, някакъв зловреден код. В случая не е такава атаката. Това, което се прави, е като последваш този URL, отиваш на една страница, в което ти казва: много съжаляваме, вашата пратка беше задържана в нашия оперативен център, тъй като има непълна информация за вас. Моля, въведете вашата информация. Казваш не, казваш продължи, и това, което всъщност е на първа страница, ти казва да си въведеш твоето име, адрес, телефонен номер. Той събира тук на първо място, данни. Събира лични данни. Имейл, адрес, имена и телефонен номер. Като когато потвърдиш, отиваш на втора страница вече, където ти казва: за да може да сме сигурни, че това сте вие, а пък има административна такса за обслужване 53 стотинки, т.е. отново иска да покаже, че е нещо, което е... Всеки би пренебрегнал, нищо са 53 стотинки, как се казва. Но за да можем ние да ви преведем тази такса, забележи, да ви преведем, искат номерът на някакъв платежен инструмент, дебитна или кредитна карта, номерът, дата и месец, месец и година на изтичане, както и CVV кода. CVV кода. Иска CVV кода. И сега тук е второто недоразумение, веднага към нашите зрители. Когато някой иска да ви преведе пари на вас, не му е необходим този код. Не ви е необходим, дори не е необходим номер на дебитна карта, необходим е IBAN, по който всъщност да се преведат парите. Но тук всъщност разчитат на това да могат да излъжат потребителите, казвайки: трябва ми номер на вашата дебитна или кредитна карта. И когато посочиш, разбира се, дори той прави проверка. Самия скрипт прави проверка, дали, защото аз, например, посочих номер на дебитна карта, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и така нататък. Казва: не, това не е валидна номер на дебитна карта. Тоест дори прави проверка дали наистина този платежен инструмент е реален или не. Така че в края на това упражнение цялото, ако, за съжаление, вие сте пострадали, някои от нашите зрители, и са кликнали на това нещо и са въвели тази информация, трябва да знаят, че в момента са дали на хора в Китай, измамници, своето имейл адрес, телефонен номер, име и постоянен адрес, където живеят, и са си дали номерът на дебитната или кредитна карта. Така че от тук нататък много бързо трябва веднага да си евентуално сменят номерът на дебитната или кредитна карта, т.е. да си деактивират картата при банката издател. И разбира се, да са много внимателни с този имейл адрес, защото от тук нататък, всъщност това е схема, от една страна хем да компрометират вашия платежен инструмент, но на второ място, тази предварителната информация за личните данни, това нещо ще бъде използвано в последствие, или за да ви продадат информацията на други хакери, или за да се изпълни следваща атака. А това, за което всъщност обявихме нашата тема, са 3D атаките. 3D атаките, нещо, което забелязвам от края на миналата година, са атаки, при които се комбинират различни вече атак вектори, т.е. вектори на атака от типа социално инженерство. Да, задръж само за 3D атаките. Искам да кажем на нашите зрители нещо много важно в случая. Уважаеми зрители, когато аз получих вчера този SMS, разбира се, не отворих линка. От разговорите ни с Любо Тулев и изобщо това, което съм чувала, знаех, че този линк по-добре да не се отваря. Имайте го предвид. Очевидно, това е най-безопасното нещо, което можем да направим. Получаваме го този SMS, не пипаме обаче линка. И другото хубаво, което уточнихме, е, че не докато не отворим ние този линк, ето този линк, на практика нищо не изтича от нашата лична информация по никакъв начин от телефона ни, нали? Точно така. Добре, 3D атаките. Какво друго? Имаме и гласови вече съобщения, което мен пък много ме озадачи. Как с гласово съобщение някой ще ме накара да си изпрати данните? Първо започвам от това да обясним на зрителите, че всички тези атаки са от типа социално инженерство. Да. Тоест при тези атаки измамниците, хакерите, аз дори не мога да ги нарека хакери, защото тук говорим за измамници на практика. Има ли нещо общо ето това или по-скоро не. Е с предишната Това също го проиграх. Това пък една друга колежка го е получила. Това между другото върви от последната една година. И нещо, което забравих да кажа с въпросният SMS за българските пощи. Апропо, като кликнеш на линка, отиваш на фишинг страница, която е пълно огледално копие на български пощи. Тоест злоупотребява се с тяхното име. Но това е... Забелязваме, че при тези атаки някак си има на кампании. Тоест те са на кампании. В момента върви кампания с български пощи. Преди няколко години беше с, за да не казвам все пак името, на голяма транспортна компания в България. По-преди това беше с НАП, по-преди това с МВР. Така че виждаме една кампанийност на тези атаки. Точно а така. Това тук какво Това нещо е различно. Това върви може би от последната половин година, доколкото така поне са моите наблюдения. Целта на това нещо, първо, като кликнеш на този линк, отиваш, директно ти отваря връзка. Проверил си го и него. Провери го и него. Отваря ти конкретен потребител в WhatsApp, който е с код плюс 44, т.е. в Великобритания. Така. Директно ти отваря твоето WhatsApp приложение на чат с този потребител. Целта на това нещо е да му пишеш: здрасти, интересувам се от тези 200 лева на ден.
Аз го проиграх преди около 4 месеца това нещо. Между другото, успях да им взема 10 лева, което за мен беше постижение. Аз не, а наистина вярах, че това нещо е измама. Бях убеден, че е в измама. Обаче в един момент тези хора, аз успях да ги измамя и също да ми преведат 10 лева. Защо? Какво е? Всъщност атаката е следната. Те ти казват, то дори не е атака, по-скоро цели да злоупотребят с тебе. Това, което реално ти казват е, добре, ти ще получиш ни пари на всеки един клик, който ти отваряш в YouTube. Тоест има ни клипчета, за които явно компании си плащат като реклама и те ти използват теб да отваряш по цял ден, да кликваш на лични линкчета, клипчета и да ги гледаш. Да. Като това нещо трябва да ти платят. Истината е, че те не ти плащат. Само че аз им казах, добре, ако искате, тоест беше много дълъг разговор, разбира се, назвален български, т.е. личи си, че хората не са оттам. Пита ги, имате ли регистрация в България като компания. Първо казаха да, после казаха не, после дадоха някакъв име на някаква компания, която проверих в търговски регистр, такава не съществува. И така нататък, но в крайна сметка им казах, добре, аз искам първо да им платите, за да продължа, нали, с експеримента. И те решиха да и те ми преведеха по Револют, ми преведоха 10 лева. Така че това не е измама до такава степен, че нищо не крадат от тебе, а по-скоро използвате, за да кликваш. Да, даже не можем да кажем, че е хакерски. Дори не е хакерски. Да. Добре, дай да седнем на масата, да се върнем, за да ни е още по-удобно, тъй като вече няма и какво да покажем на видеостената. И те връщам на 3D атаките, защото те прекъснах там. Да. Разкажи ни какви са тия нови 3D атаки. Защо са 3D всъщност? Какво да си представим, като чуем 3D атака? Триизмерност. Така. Тоест от всички възможни страни. И всъщност в това точно отговора. Всички тези, както Кевче казах, те са от типа социално инженерство, при които измамници се опитват да злоупотребят с твоето доверие или по-скоро непоглеждане на детайлите. Но има най-различни вектори, през които може да се атакува. Например, най-известният е фишинг. Т.е. ти да получиш фишинг имейл. Да. Обаче по същия начин, голяма част от потребителите, като получат фишинг имейл, си казват, аха, това е измамен имейл, и, нали, не го отварят. Обаче в нашия случай получаваш фишинг SMS. Това се нарича смишинг. Идва от SMS и фишинг. Става смишинг. Много симпатично звучи. Да. В нашата теория и практика ние го наричаме смишинг това нещо. Тоест, по същия начин, по който ти можеш в един фишинг имейл да сложиш, например, някакъв линк, по същия начин го има това нещо и в SMS-а. Само че масовият потребител не се замисля, че по начин, по който може да получи такъв измамен имейл, може да получи измамен SMS. Тоест, те са малко по-немърливи и си казват, бе, това 100% нали, е реално. И третият вектор е през voice. Т.е. гласово. Там пък се казва вишинг. Идва от voice, да. И фишинг става вишинг. И сега, какво представлява 3D атаките? Това не съм го виждала, между другото, все още. Ами, аз ще разкажа един пример точно за такова нещо. Всъщност, забелязваме това нещо от края на миналата година. Хакерите в момента, способствени от изкуствен интелект, първо правят много добри SMS-и, смишинг, вече да кажем, зрителите вече знаят, много добри смишинг и фишинг имейли, но заради deepfake технологията, знаеш, дори сме си говорили при тебе в студиото и въобще нашите зрители са станали 100% зрители на това, че през миналата година имаше много кампании, в които се имитираше гласът на репортери, на водещи, дори на нова, премиера и така нататък. Абсолютно, да. Така, това нещо се постига с изкуствен интелект. Тоест, ти с изкуствен интелект може да го добиш. Пак се краде самоличност, така ли? Краде се гласа. Краде се гласа на човека. И на практика с този открадан глас ти всъщност се опитваш да манипулираш твоята жертва. Давам един конкретен пример, за да си го представят нашите зрители. Това е реална история, която се случи преди година и половина. Японска банка с клон в Шанхай, чийто General Manager получава имейл в неделя късно вечерта от собственика, от управителя на въпросната японска банка. В имейла се казва, тук сега ние преговаряме за закупуването на едно дружество, трябва сега веднага да преведеш 35 милиона долара, за да купиме това дружество. И сега от друга страна, този General Manager, той не е, както се казва, вчерашен, да. Много добре, като получи такъв фишинг имейл, т.е. имейл, макар че наподобява, че идва от неговият шеф, от CEO-то на компанията, си казва, бе, то най-вероятно този имейл ще е измамен, ще е фишинг. И точно секунди по-късно получава телефонно обаждане от телефонен номер, който е абсолютно същия като неговото CEO. Има техника, която позволява да се имитира същия номер на този, който реално ти се обажда. Тоест аз мога да се в момента да звъна на някой твой приятел от твоя телефонен номер, без той дори да знаеш за това нещо. Та, получава... Това е скандално. Ами, да. Ужас. Та, получава обаждане от същия телефонен номер като неговото CEO с гласът на неговия шеф на практика, в който казва, абе, здрасти, знам, че е късно вечерта в неделя, може би си получил един имейл, може да не си го, моля да се погледни го, много е важно, тук сега веднага да платиме тази транзакция от твоето дружество, за да купим тази компания, защото сделката се затваря сега в полунощ. И когато ти получиш един имейл, който ти изглежда като да е фишинг, ама същото време секунди по-късно получиш телефонно обаждане с гласата на твоето CEO от неговия телефонен номер,
Истината е, че тази банка всъщност преведоха тези 35 милиона долара. Ето това е пример за 3D атака. От няколко страни да могат всъщност да затворят измамата, така че да могат да въведат изцяло в заблуждение, което е много близко до това, което сме говорили от години за така наречените телефонни измамници в България. Добре, какво е решението? Какъв е изхода? Ох, ако знаеш ли? Да искаме писмено и да го проверяваме по някакви, не знам какви заведоми пътища. Съмнение. Защото очевидно и на телефонните обаждания вече не можем да имаме вяра. Винаги съмнението, винаги проверката, защото ето телефонните обаждания, пак аз съм с изкуствен интелект, може да направим дипфейк на шефа на нашия шеф, например, факт, да. Да ни се обадат от неговия телефонен номер с неговия глас, ами ти как наистина можеш да знаеш, че това е реалност? И това ни предстои, защото изкуственият интелект все повече и повече се развива, защото нашите зрители ще кажат, да, ама ние като гледахме, например, фейк, дипфейк видеята с журналисти и с известни личности, има разминаване на говор, на устни. Има, междуто, наистина има. Ама има сега. Обаче след години, няма да има. Няма и да има. И тогава всъщност ще е много трудно да разбереме кое е истина. И това всъщност говорим в момента в сферата на информационната сигурност. Все повече и повече ще има проблем с доверието. Така че е trust. Тоест след година, заради този изкуствен интелект, много трудно ще може да различаваме кое е истина и кое е лъжа. Любо, благодаря ти за този разговор. Искам и се да го завършим позитивно. Ама не е такова кухо позитивно, а по-скоро някакъв удачен съвет да дадем на нашите зрители за това, ако попаднат в ситуация за SMS-ите, за фишинг имейлите, казахме. Някак си там никакви линкове да не се отварят, преди да сме сигурни в достоверността на адреса, който виждаме и на това, за което ни приканват да направим, влизайки в този линк. Обаче при тези гласови съобщения какво да се обаждаме? Директно втори път повторно на човека, от когото сме получили уж обаждане? Точно така. Първо няколко бързи съвета. Не отваряме на линкове, а най-малкото като съмняваме в случая с български пощи. Но отиваме до местния пощенски клон. Той е 100% някъде наблизко около нас. Mm-hmm. Както се казва, физическа проверка. И да питаме, така и така получих такъв SMS, това е истинско ли не, те най-малкото ще проверят в системата, да. Ли има такава практика. На второ място, за тези таки, които са през телефонно обаждане. Това, че някой наподобява да ни звънне от телефонен номер, който ние мислиме, че е на конкретен човек, ако ние звъннем обратно, ние ще звънем на истинският държател на този телефонен номер, така че винаги можем да проверим тази информация. Тоест да направим втора проверка, както се казва. И на трето място, да се съмняваме. Винаги да имаме едно на ум, както казват старите хора, за това, че нещо може да е измамно. И не на последно място, да се образуваме. Да научим малко ние самите като потребители какво представляват 3D атаки, социално инженерство, изкуствен интелект. Защото това ни предстои. Ето за това те каним периодично. Много ти благодаря за това, че беше тук. Светли празници на теб и благодаря. Семейството ти от сърце желая. Любомир Тулев, експерт по киберсигурност, добре познат, уважаеми зрители, на всички вас в нашето предаване. Често го каним, защото ни дава полезна, разбираема информация, за което още веднъж благодаря. Надявам се да сме били полезни и за вас, уважаеми.